Здравейте отново, трета част на предаването Документите. Темата е 141 години от Берлинския конгрес, който спаси България от руска асимилация. Мой ваш гост е историкът Янко Гочев. Господин Гочев, продължаваме по хълмовете на времето, както се казваше едно време. Един зад филм за дипломацията. Да. Цариградската конференция и... Да, Цариградската конференция е достатъчно осветлено събитие в българската и в чуждата история като цяло. Всъщност до нея се стига постепенно след задълбочаването на източната криза. Спряхме се на Райхщатското споразумение. То не остава на теория, а на практика е приложено през есента на 1876, по-точно в октомври, когато приключва общо взето 5-месечната сръбска авантюра по създаването на Велика Сърбия за сметка на България в войната на сърбите в съюз с черногорците срещу османските турци. Турската армия разгромява октомври 76-та година сръбските войски и се очертава поредния сръбски военен разгром. Тогава Русия пряко се намесва, за да спаси Сърбия. Граф Игнатиев, руският посланик в Цариград, изпраща ултиматум до турците. Подписано е премирие. Тоест на практика е приложено Райхщатското споразумение. Оттам нататък вече великите сили преминават към разглеждането на източния въпрос на посланическата конференция в Цариград, свикана през декември 1876 година, паралелно с промените, които настъпват в Османската империя. Има избран нов велик визир, големият турски държавник Митхат Паша, противник на граф Игнатиев, читан за англофил. Възприета е идеята да се изготви проект за конституция, с оглед тази конституция да създаде предпоставки за елиминиране на чуждото влияние в вътрешните работи на Турция. И така, каквото влияние е имал граф Игнатиев, който са го смятали едва ли не за истинския визир. Да, разбира се, фактически се води вице-император на Цариград, както често го водят. Информациите са стигали първо при него и чак след това преди. Точно така. В крайна сметка тази конференция е свикана с участието на всички велики сили, по-точно техните посланици. Разбира се, граф Игнатиев има изключително важна роля. Той успява да се възползва максимално от разединението в средите на английската дипломация, привлича на своя страна около идеята за реформи в Османската империя. Един от английските делегати, лорд Солсбъри, за когото ще стане дума по-нататък, пак в друг контекст в споразумението между Англия и Русия. И самата конференция има опит първо да бъде провалена или по-скоро осветена с обявяването на първата османска конституция в деня на откриването на конференцията. Тази идея се проваля, това е сложна дипломатическа маневра, подсказана от някои европейски дипломати, така или иначе великите сили решават на тази цариградска конференция да бъде изработен проект за реформи, който да бъде предписан за изпълнение на Османската империя. И този проект за реформи, той е изключително важен за нас, тъй като на практика той стъпва върху автономията, която имат българите по султанския ферман от 1870 година. Да, тоест, това е, с което започнахме всъщност. Да, тоест това е екзархийска България, само че в случая можем условно да я наречем цариградска България, тъй като става дума за огромна територия, населена предимно с българи на Балканския полуостров, и това е оценено като опасно с оглед на нарушение принципа на равновесие, следвано от всички велики сили. Е предвидено тази територия да бъде разделена на две части, т.е. две автономни провинции, някои ги наричат привилегировани вилаети, османски административни единици, съответно западна със столица София и източна с столица Търново. Този проект е предписан на Османската империя, но тя отказва да го изпълни, като в случая се възползва от своя страна делегатите на османското правителство, се възползват от противоречията сред великите сили. Ама тук пак да кажем, че това е идея отново на граф Игнатиев. Да, точно така. Всъщност... И тук, това, което си говорихме, да го акцентираме, защото то е важно в разбулването на митовете. Нали? Фактите, окей. Да. Защо граф Игнатиев иска разделяне на померидиана с център София и център Велико Търново? Да, това е също интересно. Някой казва, че това е английска идея. Тук до известна степен е така, тъй като в източния така обособен източен вилает, т.е. източната автономна област, столица Търново, англичаните считат, че там преобладават числено гърците, съответно и турците, т.е. те могат да компенсират до голяма степен доминацията на българското население. И
противопоставяйки се по този начин. Но идеята е предложена и от граф Игнатиев. Аз сега да не робя тук в документите. Точно така. Граф Игнатиев, при него има други съображения. В случая да бъде разделена така България, тъй като примерно западната половина, всъщност тази граница, условно между двата вилаята, общо взето съвпада с границата между западните и източните говори. В западната част на Балканите най-силната държава е Сърбия. Граф Игнатиев, както добре знаем, той е виден сърбофил, т.е. той заваря на принципа, това е траен принцип между другото в неговата политика на Балканите, за укрепването на Сърбия. Да. Всъщност той е стар руски принцип, но граф Игнатиев му дава така ход, много в други проекти споменахме за Първия Балкански съюз. Тоест идеята е тази западна така, автономна област да стане в един момент част от... В един определен момент, да, при благоприятни условия, бъдеща война да бъде присъединена и анексирана от кралство Сърбия. Което отговаря на руските интереси. Сега тук да кажем нещо, за което загатнахме в предишната част. Раковски, който описва руската убийствена политика, свързана с етническо прочистване на българи. От североизточната част на България до югоизточната част. Да. Защо? Варна, много от големите градове, е имало по 15-20% останали българи. Всичко са черкези, гагаузи, гърци, какво ли не като етнически. Защо е направено от руснаците? За да могат да изчистят българския етнически елемент и когато тръгнат на поредния завоевателен поход, да имат население, което или да е зависимо от тях, или да няма връзка с земята. Тоест, те да са принадени, присъдени там. Точно така. Това е най-прекия коридор всъщност за похода на руската армия към Цариград и Пролевите. И това, между другото, до голяма степен обяснява руската антибългарска политика, както по добърджанския въпрос, така и по тракийския въпрос. В случая в източна Тракия. Не случайно източна Тракия по-късно, така границите са изтеглени. Така, не доближават сега, Цариград. За руското, тя руско-османска война е по-точно да я наречем 12-та поред между другото. Руско-османска война, но прето да се казва руско-турска, съм правил два пъти предаване и не искам да губим време, защото по-важни неща трябва да кажете. Според мен от това, което сме го говорили за руско-турската война и за фалшивия брой загинали. Аз тук имам документи. Преувеличен. Да. Говорят за 200 хиляди. Цялата армия е била толкова. Как са загинали 200 хиляди? И така че предлагам директно да стигнем към Сан-Стефанският, е наречен прелиминарен или предварителен договор. Какви са неговите характеристики и защо налагат свикването няколко месеца по-късно на Берлинския конгрес и съответно подписването на Берлинския договор? И защо смятаме, че Берлинския договор спасява България от руска анексия? Черна гора, която също е обект на тези договори, на двата, празнува като национален празник Берлинския договор. Да. Ние, понеже сме били, как казват, втори по интелигентно след израелтяните, празнуваме прелиминарния договор, рождения ден на императора и прелиминарния договор, който на практика е договор, който всички са знаели, включително и граф Игнатиев е знаел, че този договор няма как да се приеме от великите сили. Защото той противоречи на всички предишни документи подписани. Точно така. Примерно не само на Рейхщата, а и на Будапештинските конвенции. Да. Там всъщност е възпроизведен тази разпоредба, това принципно споразумение между Австро-Унгария и Русия, за да не се създава голяма славянска държава на Балканите. Тоест, те са знаели, нали? Не са паднали от небето. Разбира се, даже граф Игнатиев, чийто прекор е Лъшко паша, между другото, много добре е известен в дипломатическите среди. Той там при преговорите по-късно с Андраши, след сключването на Сан-Стефанския договор, казва, че не знаел лъжи, т.е. че не знаел за тези споразумения. Не много добре е знаел, само че по инструкции на княз Горчаков решава да сключи, да наложи на победената Османска империя и нейните делегати в Сан-Стефан един такъв договор, тъй като той не признава тези предишни споразумения, които е подписала Русия, счита ги за невалидни. Сега освен това си пасовес. Да, едно-едно-едно-две, колеги, дайте снимки, едно-едно-едно-две, за да видим подписването на този прелиминарен договор и границите, които той очертава на... Ето го подписването, тая е известна снимка, но без илюстрация. И ето сега, това са границите на... Да, това са границите, само че за... Той хваща и голяма част от днешна Албания. Изобщо тук трябва да кажем, че има много земи, в които няма преобладаващо българско население. Има албанци в така наречената Сан-Стефанска България.
Този договор... Както и много българи, които остават извън Сан-Стефанска България. Точно така. Тоест, той отново доказва политиката срещу екзархията, срещу така, етническото землище, каквото екзархията описва. Сан-Стефанския мит, според мен, е един от най-големите, още повече, че това е и национален празник в момента. За мен, аз казвам моето мнение какво е. Сан-Стефанския договор е една илюзия, създадена съзнателно от граф Игнатиев, защото той е автор. Една илюзия, която никога няма да бъде изпълнена и винаги този, който е бил срещу тази илюзия, ще бъде мразен от българите и съответно българите трябва да превъзнасят автора на този идеологически, исторически илюзорен проект. Да, няма как да се реализира и ние наистина сме постигнали е грешна дума, сме получили няколко национални катастрофи в опити да реализираме ако щете и този проект, който е... Сега тук, само да допълня съществено е, че Сан-Стефанският договор не е само териториални клаузи. Тук на картата видяхме наистина приблизително очертаване. То самият текст на договора се казват приблизителни граници. Те никога не са прокарвани. Има комисии, които се създават на място, за да очертават тези бъдещи граници. Много приблизителни неща. Там и срока на окупацията е приблизително 2 години. Да, в Сан-Стефанския договор. Но същественото е, че примерно не се обяснява особено на 3 марта и по принцип правният статут на Кнежество България. Да. Че то не е свободно, то е автономно кнежество. При това в самия текст, член 6 най-вече от Сан-Стефанския договор се казва, там се говори за едно бъдещо несигурно събитие, ще се създава тепърва. Тоест, една държава не може да се създаде за един ден, както някой приема, особено русофилите, че на 3 марта се създава българска държава. Там са очертани атрибутите на бъдещата, не реално съществуваща, по-скоро декларативна българска автономия, които са християнско правителство и народна войска и милиция. Само че примерно християнско правителство реално погледнато няма създадено. България е окупирана, българските земи, при това не всички български земи населени в доминацията си от България, окупирана от руски окупационен корпус, 50 000 души, който ще се издържа от за сметка на окупираната земя, няма правителство, има руска окупационна администрация, начало на тази администрация е руски императорски комисар Дундуков Косаков. Трябва да кажем, че по време на руско-османската война последната, руснаците буквално опоскват част от нашите земи. Тук искам да покажа една дисертация, много солидна, на Евгений Сочалкин, един доктор по история руски. Руско-турската война в оценките на руските съвременици. Ако тук ви прочета за какви свидетелства става дума, говоря до 17-та година издания, които са издавани, те не са издавани след това, спомени, дневници на Газенкампф, ако щете, на руски милосърдни сестри, на подпоручици, на всякакви подофицерски и офицерски чинове, казват, че руските казаци са ловили и убивали и изяждали всяко нещо, което лети или се движи. Биволи, крави, телета, кокошки. Страшно. И в един момент нашите предшественици българи са казали, добре де, ми то при османците не е било такова. Има ги тия свидетелства. Да не говорим, където тук Газенкампф казва на едно място, сега да не го търся. А, ето какво казва той. Тези българи, ваше благородие, как така да ги освобождаваме, като гледаме какво хлебопашество, т.е. зърнопроизводство и скот имат и какъв ред има при тях на полетата. И той казва, че дори и най-бедният българин е много по-богат от най-зажитъчния, от най-богатия руснак. И какво освобождават тогава? И ние какво празнуваме? Аз това не мога да разбера. И друго нещо, което да кажем. Ето тая книга на Евгений Утин, която и двамата я познаваме не панаслъишки, както се казва, познаваме едва на Исус дори. Тя е наскоро, преди няколко години, издадена Писма от България, либерален руски публицист, който описва събитията по време на тази война. И тук той има нещо, към което искам да ви обърна внимание и да го коментирате. Той казва, че онези руски офицери, които са в България, получават, имат същия статут като руските офицери в Туркмения. Туркестан тогава. Да. Можем ли да кажем, че средноазиатската експанзия, която е от средата на 19 век, можем ли да кажем, че България е схващана като статут, който трябвало да има Туркестан също? Тоест, постепенно асимилиране.
В самия текст на Сан-Стефанския договор, това са членовете от 6 до 11, между другото, в самия договор, е заложена точно такава тенденция. Тази окупирана територия, тя е автономна област, обаче с много крехка автономия. А в случай, ако съпоставим моделите на автономия, ако така условно се изразим, в условията на Руската империя, т.е. ако посочим примерно Полша, Финландия, да, примерно въобще всички, особено пък земи, разположени в близост до полевите, при тях след всяка война наистина се създава някаква автономна област, но в един определен момент тази автономия след няколко години, зависи с оглед специфичните условия, се преминава към ограничаване, премахване и никога и тази автономия не води към независимост. Води път към пределите на Руската империя. Губерния. Ето това искам специално. За губерния. Значи всяка автономия в руските планове и руските проекти, в онова, което руснаците описват като спасяване и освобождаване, точно, води от уж автономия до руска губерния. Точка по въпроса. И ние като видим какво случва в България 80-те, 90-те години, виждаме, че тук и окупационния фронт, да, реализация на този проект. Да. Да, не случайно да допълним, не случайно в самия текст на Сан-Стефанския договор няма контролен механизъм, който да е разработен. Това също е много важно. За ограничаване на огромните правомощи, които има руски императорски комисар, който е хем началник на окупационния корпус, 50 000 на окупационния корпус, хем се води шеф на администрацията, т.е. временното руско, както е по-широко известно управление, всъщност е на окупационна администрация. Тоест, тук също да допълним, че към комисаря има съвет, но този съвет не е министерски съвет. Mm-hmm. Неговите членове са повечето руснаци, руски офицери, много добре заплатени, както пише Утин, които така прилагат... Да, и заплатите им. Да, посочва ги цифрово изражение, които обаче прилагат един много интересен управленски подход, така наречената нагайка. Така. Ето това е. Нагайката като руски управленски подход за да покажем респектиране на българите. Да. И другия автор, който е Немирович Данченко, това е дневника, по време години на война се казва, за първ път издание преди 7-8 години, дневник на руския кореспондент, напълно неизвестна книга за голяма част от българите и до ден днешен. Между другото, тя не е ефтина, 32 или 36 лева е, в която Данченко казва нагайката като българо-руски разговорник. Да. Като има нещо и им набиват канчетата на братушките с нагайки. Край на трета част на предаването, новините по телевизия Европа и Радио Европа новините сега и след това четвърта последна част.